Здравейте, приятели на Non-Stop Games. Добре дошли в днескашното видео, което... Какво става? Защо не мога да мръдам? Защото трябва да цъкнеш сам. Не. Какво трябва да цъкна? Чакай, дай за Окей. В днескашното видео, в което е третия епизод на Огин и Вода. И сега, Марти, какво правим в това ниво? Защото ти нали каза, че се превърта. Марти сам си е играл, като няма какво прави, играй сам. Първо си играе с един герой, после с другия. То пак е интересно. Я бутни камък. Кой камък? Да ме надигне. Е там горе. Ето е. В принцип трябва аз да... Не, всъщност не. Че? И цак. Да, бутни да. Аре, бе! Нищо е запецнало там. Нищо не е запецнало. Аре да е. Чакай. Ходи ми помогни. Фак. Фелче? Не е фел. Опа. Чакай сега, това кое е пуска? Окей, това няма да го спуска. Чакай сега, ако го пусне това. Дали може? Не, изключи синото. Изключи синото, че ще ме прецака. Аз се кача горе. Изключи синото, че ще ме прецака много здраво. Ще ме бутне. Не, чакай, тук няма отвор ли, бе? Ще трябва да го реснем. Сега идваме. Пак пробваме. Сега, Марти. Значи. Окей, аз качам тук. Чакай, аз съм... Трябва да ти го... Изключи го. Йога. Между другото, мога да почнем да стримваме. Да. Само трябва да имам Twitch. Трябва ни Twitch. Да си направим акаунт. Да. Сега не знам дали ще ме дигне. Аре, горе. Какво запецва? Нали си по-дебело? Ай, скачи. Не, Марти! Не, брат, беге! Не! Фел. Изключи го синото. Бързо. Изключи го! Окей. Окей, сега идваме с следващото ниво. Ето ни отново хора. И сега ще се... Чакай, това не го ли минах? Да. Това го минахме, извинете. Окей, отключението са новото ниво. И да, Марти, почваме, брат. Ти какво смислиш? Айде, отваряй или лавто. Че не мога да скоча. Опа. Какво бе? Аз без дискам. Милях напред, Йопаля! Аре де! Отвори би са бялето. Чакай, още не съм стигнал до там. Сега тук ще ти падне на тебе най-много работа. Ама те са май лесни тя. Да би? Джен. Не! Что да? Айде се го пускай. За какво замокнахме пак, бе? Не съм си свикнал така. Айде се пускай лавото. Тук нали ти казах, че на тебе ще ти падне повече работа. Това много яка игра, между другото. Някой си каже, каква е тази бешка игра, да играете, ама всъщност... Аз му я показах много бързо и му стана интересно. Да, вижте колко минахме. Вчера сме поиграли малко. Ой, цак, сега на тебе ще ти е така. Не, всъщност.
Извиняй. Аре де! Чакай. Отивай да отваряш лявовото. Какво замъкнахме? Еми, като снимаме от сериозни смисъл клипове. От няколко дни. Да, ти трябва да ходиш. Аз ходя да отварям дявол. Тук тази игра трябва да си помагаш и да мислиш. Да, самата игра е Мен това ме закефи, защото е за двама. И много се мисля на нея. Сега мини в дупката. Сега се качи отгоре. Рипай! Аз не мога. Мога. Сега ти виж да ми отваряш бялото. Ялаво, Да, аз па се бърка. Япла! Чай, кой ще бъде бързи? Не. Първи! Не. Аре бе. Окей. Хора, сега ще видим за друго ниво, да го минем и него. Окей, сега играем пак за Diamond и... Марти, къде тръгна? Окей. Марти, къде тръгна? Аз съм нататък, бе, у мен. На едно място ли трябва? Не. Тогава? Не, всъщност, да. Йопла! Ще ходиш ли да отвориш? Не ти. Къде е зеленото? Трябва да ходиш да отвориш ли лавото. Аз няма как да мина там. Тогава за какво прескочи, бе? И това ниво го минаваме, хора, и... Да, изпираме клипа вече. По-бързичко, че... Аре, отивай, бързо отивай бързо. Не, чакай, я ми отвори! Да, всъщност ти трябва май да скачиш. Ти ще моля си скачиш горе. Чакай. Пази си ръката ти. Окей. Трябва някой да ти отвори бялото. Значи. Не! Чакай, аз трябва да хода. Нали сещаш, защото ти не можеш да скочиш? Много сме тъпи с тебе, бе! Аре, бе! Бързо, че времето изтича. Нямаме много време, знаеш, трябва да излизаме. Внимавай да не паднеш. Не фелнеш. Мали, че си нефелен! Хора! Окей, сам ще дойдем като Марти и стигне пак до там. И да, хора, минахме го. И да, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, натиснете лайк бутона. Ако искате да гледате още много такива забавни клипчета, може да се абонирате за нас, за да не изпуснете клипче. И да, оставете коментарче, ако ви трябва. И до скоро!